Хора, и имам една много добра новина за вас. И за повечето от вас. Защо всички видео ги започвам с хора? Понеже аз живея, няма да казвам къде. И да, защото не искам просто да казвам къде живея. И при някои мои съученици вече вали сняг. А при мен вали дъжд, но при тях вали много обилен сняг и няма търпение да завали сняг. Тоест, вижте как е при мен. Почти съм сигурна, че не може да видите никой такъв номер на колата. И да, дори ще махна филтър. Да видите, че е съвсем реал. И ще махне този украсява. Ето, без някакъв филтър. Тоест, не знам доколко добре виждате, но вижте, има нещо бяло. А защо съм без филтър? И да. Според мен, честно казано, това не е сняг и няма никакви признаци за сняг при мен, но е просто бяло, защото е от блясък, от светлината. И защото е мокро, но да, надявам се скоро да завали сняг. Искам да се надявам, искам вече да правя така. В снега. Нямам търпение.